Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на унгарският производител Berkse. Това е смесител от серията Picasso. Той е с издължен чучур. Това е смесител за баня, който е с високо тяло. Един изключително интересен вариант, тъй като повечето издължени чучури са с доста различна форма. Те са за мивки тип купа. Този става и за съвсем нормална обикновена мивка, както и за по-ниска купа евентуално. Виждате формата на тялото, тя е със строги правоъгълни форми и в четирите края. В средата има кръг, в който се движи самият чучур. Тази част, от долната част на ръкохватката, също е с обла форма. Даже забелязвам тук, производителят е поставил своето лого. Ръкохватката е с правоъгълна форма. Виждате, достатъчно удобна, интересна е. Това е отвор за изпразнител, който е комплектован с сифона. Изпразнителят, това е горната част на сифона, която имате в мивката в банята. Самият чучур е потъгъл. Виждате, има си едно заоблене. И открива пространство между аератора и евентуално коритно умивалника, в което ще бъде използван. Един изключително масивен смесител. Доста добре изработен, той е с стандартното хромирано иноксово покритие, което ни е познато. Дизайнът му е доста интересен, един много сполучлив вариант, още повече, че точно този тип като височини са много редки като предлагане и като производство от производителите и това прави артикула още по-интересен и предпочитан от голяма част потребителите. За повече информация и възможности за избор, посетете geraka.com.